както виждате, тук са се събрали стотици граждани, които искат да заявят своето отрицателно мнение на решението, което излезе официално преди няколко дни. И ще протестираме, докато успеем да променим решенията, които вземат властимащите на дадените институции. Така че продължаваме в борбата за чист въздух и за нашето здраве. Това искаме ясно да заявим. И който и да попитате зад гърба ми, точно това ще ви каже. Аз съм представител на местната власт и казвам, че съм против и ясно ще го заявя. И декларацията, която днес ще гласуваме като първа точка, именно и която беше подкрепена от всички общински съветници, искаме да заявим ясно нашето мнение по въпроса. Безопасна ли е тази инсталация на КТБ? Въпросът е, че ще се изпърлят няколко часа на ден нов вид вредни емисии в атмосферата, разбирате ли? Не стига, че в момента се произвеждат хиляди тонове лепила на територията на горно съхранение, производството ще се удвои, включително и нови видове формалини, а пък Световната здравна организация ясно е заявила, че формалина е карциноген, разбирате ли? Това са нашите притеснения. Искаме просто да живееме и да дишаме чист въздух тук в сърцето на Розовата долина. Това е. Силно се надяваме. Аз съм от тук от първите протести. Още в РИОСВ, в Стара Загора, пред Къстамоново, в Горно Съхране. Ще продължим. Това е. Просто знаят много ясно какво искаме ние. Голямо Дряново, Горно, Долно Съхране. От Къстамоново и въобще тези, които организират цялата тази химическа промишленост, вече наричаме така. Това не е дървообработващо предприятие. Много добре знаят, разбрали са до сега нашите искания, ще ги отстояваме. Какви са основните притеснения на хората? Те са първо човешки. Чист въздух, вода, храна, нали, кладенци, води. Всичко това, което един човек иска, за да живее нормално. Нормално, чисто, децата му да живеят така, внуците му. Има неща, които не са само пари. Има много други по-важни неща, човешкия живот. Град Павел Баня е вековен курорт с национално значение, целогодишен туристически поток, известен с лековидите минерални извори. Недопустимо е в Розовата долина да има екологично замърсяване. Гласуваме поименно Атанас Пъдев, за. Станимир Радевски, за. Марина Захариева, за. Райко Колев, за. Николай Марков, за. Милена Пълнова, за. Ерай Мехмет, за. Сейнел Селедин, за. Гюнай Бекир, за. Сунай Юсиин, за. Халмия Картал, за. Дженал Топалова, за. Реджеп Реджепов, за. Сехри Хавит, за. Айгил Хаджи Исмаилов. За. Предложението е прието. Браво.